Здравейте и добре дошли в една нова игра на име Картенов Бан-Бан, Чаптър 1. Днес ще го минаваме с моя приятел, но той няма да говори, само аз ще говоря, ще обясня как се играе Чаптър Картенов Бан-Бан. Като се връщам, ще играем и другите чаптъри. Ако искате още видеа, абонирайте се, лайквайте клипът и да започваме Чаптър 1, Картенов Бан-Бан. Старт и започваме Картенов Бан-Бан. Да забравя, аз съм Фокси и днес ще играем тази игра. Сега ще ви покажа какво трябва да се прави. Тук трябва да видим какво става. Ето тази стая, която по принцип излезе новия апдейт на Дани, когато снима клипът. И това е чудовището и сега ни пуска тук. Така че почваме да вземем картата, синята карта. Идваме тук. Ето това са героите на самия Бан-Бан. Така трябва да намерим батерии. Ето една. Ето и другата. Там е новият апдейт с това. Тази шахта. И готово. Сега имаме дрон. Ето го дронът. Да, ето ги. Малко са глупави дронове. Телепортираме го и удряме тук. После го караме да дойде и тук. Това е Емо. Ето там е опила. Дето трябва да намерим всичките яйца на опила. Както виждате, това е стаята на опила. Там трябва да търсим всичките 6 яйца. Ето едно. 2 открихме. Сега трябва да намерим и другите. Така, търсим яйцата. Тук горе няма яйца за сега. Тук може да се... Виждате ли, спускаме се да получим achievement. Получихме парзалката, дето трябва да се спуснем. Открихме 3 яйца още. Ето където отдолу има скрито. Сега трябва да извикаме дронът ето тук, да се телепортира. И да дойде тук. И ето още едно яйците. 4 яйца. Трябва да търсим още яйца. Ето още едно. Трябва да видим и полюките. Ето тук има още едно его. 6 яйца са намерени. Тайния край има 7 яйца. Тук трябва да ми даваме яйцата, просто сега ще мълчим, за да може да ни даде жълтата книга. Сега трябва да вземем, да пуснем дрона. Ето тук. Тук го телепортираме. После слагаме дрона, ето тук да удари това. И пак. Малко е... И ето тук отваря, вземаме опила играчката и чукът. И това, което видяхте, ето го Бан-Бан. Тук не може да вземем играчката на Джомбо Джош, защото не ни дава. Сега отиваме там, дето е Емо. И тук трябва да
Тук трябва да се бием срещу опила. Тук сега трябва да се качим. И да отидем да познаем цветовете на чудовищата. И от тук ето Бамбалина е бяла, Джумбо Джош е зелен, Опила е розова, Капитанът е син и Стингър Флин е оранжев. И го направихме. Сега тук обаче трябва да сложим дрона, защото Опила идва, виждате я. Ето я, Опила. И сега бързо трябва, като дойде, да пуснем на дрона. И сега натискаме там да отиде. Сега трябва като дойде това да бягаме. И тя падна, той умря, защото не знаеше как се минава. И сега отиваме да минем чаптъра. И ето го тук. Това е другия край, дето се направим, защото не ни да съберем всички играчки. Ето една на Бамбан. Тук има един бутон отдолу. Тук викаме дрон да удари там и тук. И това е краят на чаптър 1, но ще има и други чаптъри. Това е Картенов Бамбан 1. Виждате, тук краят на чаптър 1, натискаме тук и това се затваря. Отиваме към чаптър 2, дето ще го продължим скоро. Тук сега ще дойде Джумбо Джош. Както виждате. Сега Джумбо и ни събори. И това беше чаптър 1, Картенов Бамбан. Аз съм Фокси, абонирайте се за мен, дайте лайк. И за моя приятел. И довиждане.